Ескобар е колумбийски наркобарон и терорист. Преди да стане наркобарон, Ескобар се занимавал с кражби на коли, продажби на контрабандни цигари, фалшиви лотарийни билети и отвличания. През 70-те години той влиза в търговията с наркотици. През 1975 година организира убийството на местния наркобос Фабио Рестрепо и поема контрола над организацията му. Скоро след това Ескобар контролира престъпността в Меделин и достави 80% от кокаина, който влиза в САЩ, което в даден момент му осигурява несметни богатства и го превръща в един от най-богатите хора в света. В своя пик картелът Меделин вкарвал по 15 тона кокаин на ден в САЩ и генерира по $420 милиона приходи на седмица или близо 22 милиарда долара годишно. Ескобар става един от най-богатите хора в света, тъй като разполагал с много повече незаконни пари, които не можел да депозира в банките. Той кътал огромни количества в склад, където около 10% от парите били изяждани от плъхове или унищожавани от вода. Според неговия счетоводител, картелът харчил по $2500 на месец само за ластици, които слагали на пачките с пари. До средата на 80-те Ескобар става един от най-влиятелните хора в света. През 1989 година списание Forbes го класира на 7-мо място с лично състояние, оценявано на $25 милиарда. По онова време той можел да убие всеки, по всяко време, на всяко място. Наркодилърът стратегически заравял купчините си с пари в цяла Колумбия, но голяма част от тях не е намерена. Оценяват се общо на $50 милиарда. Говори се и за купища злато и диаманти, които са били разпределени на стратегически места, от които той да може да си ги пребере при нужда. Стотици и маняри от години търсят скритото богатство. Говори се, че някои са имали успех, но пазят в тайна откритото. Търсенето дори се включват и бивши агенти от ДЕА, които са получили безпрецедентен достъп и разрешение от колумбийското правителство с уговорката, че каквото и да намерят, ще върнат на Колумбия. Ескобар си създава имиджа на Робин Худ сред бедните хора. Той харчи милиони за паркове, стадиони, училища, болници и църкви в Западна Колумбия. Дори раздава пари на бедните чрез жилищни проекти и други социални инициативи. През 1982 година Ескобар дори влиза в парламента на Колумбия. Скрити в тропическите гори на Карибско море се виждат руините на луксозното островно имение за купони на краля на кокаина. Навътре в Карибско море, зад бели туристически плажни ивици, се намира остров, който остава до голяма степен недокоснат в продължение на стотици години. Ла Исла Гранде се населява от около 800 островитяни, които се прехранват предимно с риболов и земеделие, откъснати от съвременния свят, без течаща вода и електричество. Но тази потайна местност привлича вниманието на един летовник, който изгражда свой дворец, по-настоящем изоставен. Това е скандалният крал на кокаина, истинският Ел Патрон, Пабло Ескобар. В отдалечената част на острова, прикрит и осамотен в дегизеровката на тропическата гора и Карибско море, се намира огромен комплекс от луксозни постройки. Животът на Ескобар, който по това време е сочен за един от най-богатите хора в света, е изпълнен с излишък. Притежава безброй луксозни коли, като Ферари 308, Мерцедес 300 SL, състезателно Рено 4, Поршета 356, и 935. Говори се, че притежавал и Rolls-Royce Phantom, но официално не намерихме доказателство за това. Притежавал е множество Land Cruiser 40 и 60, с които групировката му принася пратки. Колекцията не свършва до тук. Притежава също 15 самолета и 6 хеликоптера, като DC-3, който струва $200,000.
няколко TBM-700 на обща стойност 1,3 милиона долара. Ескобар е имал толкова летателни апарати, че е можел да си отвори своя малка авиационна компания. Прекрасният му дом в Пуерто Тиунфо, Хасиенда на Полес, разполага със собствена зоологическа градина, която включва носорози, жирафи, слонове и парк с динозаври, направени от истински праисторически кости. За секретният му дом в Исла Гранде Ел Патрон има не по-малко грандиозни планове. Той проектира огромно имение, което включва апартаменти на брега, двор за палми, разположени около огромен басейн и площадка за хеликоптер. Въпреки от повечето от 300 стаи за гости за посетители на купоните му, не са пестени пари, дори от златните душ кабини в баните. Имението включва и огромна детска площадка с най-различни атракциони. След часове на преход в Карибската гора през гъстата растителност ще видите бял бетон, след което горската настилка се превръща в стара, украсена с плочки пътека, водеща към двореца на Пабло. 30-метрова луксозна моторна лодка лежи отстрани, покрита от цветовете на тропическата гора. Комплексът в Исла Гранде в наши дни собственост на държавата непрекъснато се руши. Разточителното имение вече е започнало да се слива с природата. В дом на семейство гигантски диви прасета са се превърнали някогашните красиви градини. Влизайки в главното имение, което е било с бели плочки мрамор, напуканите стени все още загатват спомени за цветовите схеми от 80-те години на пастелено синьо и коралово-розово. Фоайето води до огромен вътрешен двор, в който естествена сянка образуват големи палми, а изгледа разкрива прекрасна гледка към Карибско море. Голяма част от двора е заета от огромен и източен басейн. Зад басейна разрушени хижи гледат към океана. Там са били разположени тежко въоръжени наблюдателни пунктове. Както в основното имение, и тук времето не е пожалило отделните апартаменти в хижата, докато за хората от Исла Гранде животът продължава значително по-добре, сравнено с тогава, когато Ескобар се е подвизавал там. Жестокостта на Ескобар не е знаела граници. Той е убивал конкуренти, политици, дори е взривил пътнически самолет, пълен с хора. Един от най-опасните известни наемни убийци в света, доказал се най-вече пред колумбийския наркобарон Пабло Ескобар, е Джон Хайро Веласкес, известният още като Попай. Той остава в криминалните хроники като един от най-приближените и кръвожадни хора до Ескобар, признавайки пред властите за извършени от него над 300 убийства по нареждане на Дон Пабло от края на 80-те и началото на 90-те години на миналия век. През 1989 година той е осъден на 30 години затвор за убийството на кандидата за президент Луис Карлос Галан. След като излежава по-голямата част от присъдата си, той е освободен през 2014 година и се превръща в популярна личност в YouTube. Използва канала си, за да покаже завръщането си в обществото. Отново е арестуван през 2018 година за престъпна дейност. Попай почива от рак през февруари 2020 година на 54 годишна възраст. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го споделите и да се абонирате за канала ни.